Одисея е втората голяма древногръцка епическа поема, чийто автор е Омир. Описва приключенията на митичния герой Одисей по време на завръщането в родината му, остров Итака, след края на Троянската война, а също и приключенията на съпругата му Пенелопа, която го очаква. Това пътуване трае близо 10 години, но в поемата са описани последните 30 на дни от него. Това луксозно издание от издателство Захария Стоянов е част от поредицата Божествен дух в отлично полиграфическо изпълнение и блестящо оформление на Кънчо Канев. Героите на Одисеята включват възнаграждения, божества, героите от войните, чудовища, вещици и нимфи, разпръснати по цялото Средиземно море. Всички тези герои, реалистични и фантастични, играят в значителна роля в действието на епическа поема. Това прави творбата забележителна и запомняща се във времето.